Мой тара ви за добър. От гледна точка на характер, на желание, на себераздаване, съм много доволен от футболистите. Чисто футболно има моменти, в които така дали разбира респект от съперника, който е 6 пъти шампион на България, играе шампионска лига с доста голямо футболно самочувствие, на моменти е арогантно. Не му успяхме, когато притежаваме топката, да ги накараме да побягат малко повече, за да може да ги изнервим и оттам да оползотворим нашите шансове. Но мога да поздравя изцяло футболистите си тази загуба. Според мен ще научи повече, ще не даде повече, отколкото ако бяхме победили 1-0. Защото има моменти, в които чисто футболно трябва да седим по-добре на терена. И се надявам, че ще го опозорим от тук нататък. Но също искам да похваля и публиката, защото видях как изправите футболистите. Това е тестат, че работим аз и екипа ми, че тези момчета работят, че всички в клуба работим по начин, по който трябва да се работи. И искам още повече да виждам стадиона пълен и да като идват на матч, да знаят, че бюро е ще влага сърце, душа и футболни достоинства. От щаба на съперника и господин Грудев изказа суперлативи за играта днес и за работа и като цяло. Това със сигурност ви ласкае, но дава и още повече отговорност тук нататък. Най-трудното нещо в живота според мен е човек да бъде реален, нито се наценява, нито се подценява. Аз съм благодарен на ръководството, те също са едно семейство и правят всичко необходимо. Град като Стара Загора да има отбор, който да се гордее всеки ден. Но също знам, че има доста хора, които работят в друга гледна точка. Мисля, че вие абсолютно знаете за какво говоря. През седмицата някои неща се случат. Така че изграждаме нашата къща, нашето семейство, работим. Имаме моменти, които не се получават нещата, но сме едно семейство. Това е похвално. Ще коментирате проблемите с съдиите и скандалите, които се разразиха последните дни и това, че дори Левски се излязаха с декларация и искат оставката на шефа на съдиите? Вкарвате ме в неща, които не ми е работа, не мога да ги променя. Това са фактори, които не зависят от мене. Аз мога да работя с отбора си, да изискам от тях на терена, така че оставям това на ръководството, мисля, че не ми е работа. Господин Томаш, споменахте, че трябва да гледаме реално. Реално ли е да очакваме в следващия етап на първенството, визирам първата шестица, бюро да постигне успех, не само частичен, срещу някои от първите три отбора? Според вас реално ли? Ами, аз ви питам. Аз ще ви отговоря, но първо питам и аз вас. Ами, отговорете първо вие. Да, реално е, надяваме се, искам го много повече, колкото вие. Убеден съм в това нещо и го знам. И искам да се случи страшно много и всеки ден работя за това нещо. А вие? Аз също искам да спечеля. Вярвам, че стане. Ако се върнем към матча за втори пореден матч, мое лично мнение е, поне след много силно първо по време, в началото на второто отстъпихте леко инициативата на съперника. На какво го давате това? Но давам го, че първо не съм нарушил много тренировъчния процес, но не само на нас, а на всички, въпреки че Лудогорец са тренирали на терен. И то предоставен от противник. Тренирахме на изкуствен терен. Тук е място да поздравя нашия директор, който мисля, че нашия терен в момента беше перфектен. Но нарушени са тренировъчния процес. След това имахме два дена, играхме с Левски. Също доста така психологически и физически фърлихме сили. И след 60-та минута се видя, че поизоставяме в определени ситуации, където Лудогорец 7 човека, мисля, че не започнаха последния матч на септември. Така че, а те успяват да се възстановяват много добре, между другото. Съжалявате ли за пропуска на Мартин секунди преди гола за гост? Човек не трябва да съжалява за миналото, трябва да гледа за бъдещето. Да, всички съжаляваме, но може да го променим. Трябва да работим и да бъдем готови не само за Мартин. И първото по време Бриджито казах на момчета по времето, че ще имаме ситуация, трябва да бъдем готови. Не се получи, но нищо, следващия път. Само след 2-3 дни предстои нов матч. Чисто физически отбора. Как е с тренировките, как се оправите?
това, което им казах, тук е много важно, тези 3-4 дена, как живеем, как мислим, да сме позитивни, как се храним, как почиваме, абсолютно всичко. Следващите 72 часа ще бъдат жизненно важни за нас. И аз съм убеден, че следващите два мача ще бъдат много по-тежки от психологическа и физическа гледна точка, отколкото тези мачове до сега от началото на шампионата. Благодарим.